тези мощи на Левски, които бяха откраднати, но за щастие не бяха унищожени. Гроб номер 95. Да. Са в частна колекция. Ако мога да се обърна към камерата да кажа на тези, които знаят, че аз знам и моят екип знаем къде са мощите на Левски. Къде са? България. България при кого? Ако кажа богат при кого човек? Са в момента, да. Да, богати, влиятелни хора, които са замесени с чужди корпорации. Правите грях спрямо България и спрямо това, което ви имате като наследство, защото вашите деца после ще ви питат защо не са българи. Знаеш къде са костите на Левски? Естествено, че знам. Знаеш. Това е господин Карбовски. Заплаха. Ако продължа да работя върху костите, както са заплашвали господин академик Николай Хайтов, казват, че не е здравословно. Представете ли си? Това е целта на тези хора, които държат костите. Да не си знаем идентичността. Когато нямаш Левски, Ботев и Раковски, в момента най-важното е да се унищожи възраждането на България, тогава ние нямаме никакво